Защото другия TikTok току-що ти отговори. Състав телефонни предизвикателства. Предизвикваме за този тав да звънеш на баща ти и да кажеш, че искаш да изкарчиш всичките спестявания за реклама в TikTok. И ти дам този тав. Няма да стане, брат. А на майката? Няма проблем. Да, тогава няма никакви проблеми, ще дадем на майката. Това кога е майка ти ти дига? Ало, тук ми изкочи една оферта да дам всички спестявания за реклама в TikTok и мисля, че е много на оферта. Какво? Да, какво? Ще да обясна. Да, не. Твоите спестявания на TikTok? Да. Не. Защо така? Защото другия TikTok току-що ти отговори. Да. Не. Аз такива да се орясаме и други ден ще орясаме и... Да. Добре. Работи. Добре. Айде. Те вика тази седмица да има един пари там. Да, спокойно. Айде. Добре. Айде. Какво каза тази седмица, даже пари няма ти там. Много ясно, брат. Аз съм наляпи сол. Това май си играта така. Да. Те мои спестявания са така на страна, така че няма проблем. Даваме ги за TikTok. Виж, че спечелих тавчето. Само не се и тав. Кои са най-добрите енергийни напитки? Тав как?